Всички резултати от осми на финалите завършиха при резултат 6-2. Мастърса по снукър продължава в пълна сила към четвъртфиналите, след като вече се изиграха всички осми на финални двубои, мачовете от първия кръг. Както говорех с вас 2 дни по-рано за първите 4 двубоя, които се изиграха, сега ще направя кратък анализ и на останалите 4 мача. Започваме най-напред с победата на Кайрън Уилсън срещу Съджа Хуей с 6-2. Матч, в който световният шампион от 2024 Кайрън Уилсън контролираше темпото в почти по-голямата част на двубоя, направи 2 сенчъри брейка от 105 и 101 точки. Като цяло не остави съмнение, че е по-добрия при всички положения. Съджа Хуей от своя страна всички знаем каква заявка направи на световното през 2023, когато беше много близо от това да играе в финал. Превърна се обаче в човека, разпилял най-голям аванс на полуфинал на световно първенство, а именно загуби, водейки с много голяма преднина срещу Лука Бресел. В последствие Лука Бресел стана световен шампион. Неговият снукър на Съджа Хуей е доста нападателен, доста атрактивно играе, като повечето китайци. Те могат да вкарват, те са брейкбилдъри. Проблемът на Съджа Хуей все още до голяма степен е тактиката, стратегията, това да може да задържи сейфти играта, това да може да превключи между една по-дълга размяна и това да може да вкара топка или да направи голяма серия, след като дълго време никой не е вкарвал. Това е нещо, което все още му е проблем на китайца, и за такива важни, големи матчове срещу топ играчи е нещо, което прави разликата при всички положения. В следващия двубой пък старото куче Джон Хигинс победи Бари Холкинс с 6-2. Всички, както казах, всички резултати завършиха с 6-2 в първия кръг, което е парадокс и прецедент. При всички положения сигурно ще стане милионер или милиардер някой, ако е заложил за такъв изход. Това е нещо, което е абсурдно наистина и се случва веднъж. Не знам, наистина има някакво съвпадение в това нещо, но Джон Хигинс също успя да наложи своето темпо и нямаше проблем да спечели срещу Бари Холкинс. Джон Хигинс, разбира се, от най-опитните играчи, от най-големите имена, от старата школа, 7-5 набор, разбира се, 4-кратен световен шампион, печелил и Мастърс също така в миналото. Бари Холкинс от своя страна има няколко ранкинг титли, страхотен играч, много постоянен, винаги е там, винаги може да окаже съпротива на най-големите, но все още той няма титла от тройната корона. Има общо 4 загубени финала, загубен финал на световно, също така на UK Championship и на Masters. Включително игра финал на UK Championship в края на 2024, когато Джад Тръмп го победи, а пък на Masters игра финал през 2022, когато Нил Робъртсън го разгроми на финала с 10-4. И стигаме до последните 2 двубоя, които се изиграха вчера. Джад Тръмп победи с 6-2 Дин Цзън Хуей, който е печелил Мастърса през 2011 година. Китаец, който дебютира още през 2004 всъщност, когато е едва на 16 години, което е феноменално постижение. Тогава получава покана заради големия си талант. 2007 направи 147 и също така игра финал тогава. Загуби го от Рони О'Съливън и се разплака, което между другото му изигра много лоша шега в хода на двубоя, защото това тотално
свали неговата концентрация, той се подаде на емоцията и беше разгромен в последствие. Аз мисля, че обаче той си взе поука от тогава. Все пак тогава беше само на 18 години. Той успя след това в такива важни моменти да се научи как да се събере и не случайно е печелил UK Championship 3 пъти, печелил е Masters. Да, липсва му само световната титла, но трябва да бъдем честни, че в периодите, в които беше най-силен за такъв дълъг формат, именно тогава Марк Селби беше в най-добрата си форма и нямаше как да се пребори срещу Марк Селби и нямаше кой да спре Марк Селби тогава. Става дума за 2016-2017 година. Джуд Тръмп игра страхотно, направи 3 сенчъри брейка, което за такъв формат 6 от 11 си е впечатляващо наистина. Даде сериозна заявка за пореден път. Може да не е печелил ранкинг титла през календарната 2025, което е парадокс за играч от неговата класа, но при всички положения постоянството го има, винаги е там, винаги е един от най-добрите и при всички положения е сериозен играч и той спечели Мастърса преди 3 години през 2023, като на финала победи Марк Уилямс, така че Джуд Тръмп и тук е един от фаворитите при всички положения. Беше убедителен. Играта му беше много, много убедителна. Просто имаше в един момент, в който Динг се доближи до него при 3-2, но до края на двобоя Тръмп категорично затвори мача в своя полза и успя да спечели с резултата, с който всички печелят в този първи кръг. За да стигнем и до последния матч между Нил Робъртсън и Крис Уейтлин. Рони О'Съливан трябваше да играе, беше планиран като част от схемата, но той се отказа, което и на неговата възраст, може би и предвид неговия така по-особен характер, не е чак такава изненада. Той се отказа и миналата година. Неговото място зае Крис Уейтлин, който пък спечели сега последния ранкинг турнир преди Мастърса, съответно Scottish Open, и се намира в страхотна форма. Крис Уейтлин наистина е много, много сериозен играч, така че не е незаслужено и неговото участие тук на този турнир. Резултатът вървеше равностойно до 2-2, когато обаче Робъртсън наложи своето темпо, за да спечели и той с 6-2 и да стане 8 от 8 всички мачове да са 6-2. Наистина някакъв страхотен майтап е цялото това нещо, но Робъртсън изобщо не се майтапеше. От своя страна и той направи 3 сенчъри брейка, което също беше много впечатляващо и в такъв формат въобще. 6 от 11 си спечелил 6 фрейма, а реално половината от тези спечелени са сенчъри брейкове, което е доста впечатляващо, което наистина показва за какви брейкбилдъри става дума в лицето на Робъртсън и Тръмп. Нил Робъртсън направи сенчъри брейк от 135, който е втория най-голям след този на Вуизе. Този на Вуизе от 137 все още е най-големия на турнира до този момент, но като сложност, като подредба на топките, някои от топките бяха близо до борда, последната черна беше много трудна, много далече за вкарване и така нататък. Нил Робъртсън я подсече. Много трудни удари направи Нил Робъртсън, така че като стойност, като майсторство, при всички положения този брейк беше много труден за изпълнение. И стигаме до предстоящите четвъртфинали. Първият четвъртфинал, който днес ще се изиграе след обед, е между Джон Хигинс и Джао Синг-Тонг. Със сигурност единственото, което може да кажем, че липсва на Джао конкретно в този формат е опитът. Все пак той записа едва първа победа при всъщност второто си участие на този турнир в първия кръг срещу Гари Уилсън с 6-2. Но разбира се, когато говорим за настоящия световен шампион, няма как и липсата на опит да бъде някакъв фактор, защото е очевидно, че той има опит, има и самочувствие, има и
страхотен брейкбилдинг, както се вижда и в последно време. Така че матчът ще бъде, според мен, атрактивен, матчът ще бъде любопитен. Хигинс може да използва своя по-голям опит, за да по някакъв начин да се опита да накъса ритъма на своя съперник, но ако Джао се умява да си вкарва топките и да контролира добре кюбола, няма да има проблеми според мен в този двубой. Джуд Тръмп и Марк Алън със сигурност ще бъде доста очакван сблъсък. Марк Алън винаги може да поднесе изненада, но все пак той се е и доказал като топ играч. Джуд Тръмп от своя страна като един от фаворитите ще бъде нахъсан със сигурност да спечели Мастърс, защото тук става дума и за сериозен награден фонд, става дума и за голям престиж като турнир. Нил Робъртсън срещу Кайран Уилсън при всички положения също ще бъде доста здрав сблъсък. Кайран Уилсън естествено ще има амбицията да спечели Мастърс. След като игра финал миналата година, Нил Робъртсън от своя страна ще иска да затвърди добрата си игра и добрия си брейкбилдинг. И стигаме до последния четвърт финал, но не по значение. Вуйзе срещу Сяо Годонг, изцяло китайски сблъсък. Той е в горната част на схемата. Вуйзе е фаворит. Факт е, че Сяо Годонг е по-възрастен, има повече опит, играе доста добре сейфти удари, но ако Вуйзе му тръгне играта, ако се умее да вкарва топките, да си построява брейкбилдинга, не мисля, че неговия сънародник би могъл да го спре по какъвто и да е начин. Вуйзе играе феноменално напоследък и мисля, че и в този матч също ще се покаже това нещо. Трима китайци са на четвъртфиналите, двама англичани, един австралиец, един шотландец и един северноирландец. Тук е интересно наистина, че китайците вече са повече от англичаните, който показва в каква посока отива снукъра, но това е нормално в голяма степен. Все пак Китай е огромна държава, интересите в този спорт са видими и не случайно станахме свидетели на първия световен шампион китаец. Толкова сега от мен. Отново след 2 дни ще кача ново видео, в което ще коментирам вече завършилите четвъртфинали и какво предстои на полуфиналите. Радвам се, че успях да направя този анализ за вас и ще се виждаме отново. Благодаря ви и до скоро!